Здравейте, дами и господа! Ние сме в 55 училище в Салонът, където сме поканени на тържественото откриване на вестникът Въстание за свобода и нека надникнем какво всъщност става тук. Миналото ние имаме много, но в днешно време също имаме. Една такава личност е именно Марко Лазаров за това, защото той е един от малкото хора, които се умя да събере вашите достоинства и нашите приоритети в един вестник, който ще остане в историята. Направи този вестник, понеже дълго време училището нямало вестник и реших, че трябва по някакъв начин да разбират учениците, които се интересуват от това, да разбират какво се случва в юнашките игри. Здравейте, господин Гергиев! Дали ще мога да ви задам няколко въпроса? Дали ще може да мога да отговоря, няма проблем. Първият ми въпрос е: откъде дойде идеята за вестника? Ами тя се така още зароди със създаването на Олимпийски клуб в 55 училище, но най-същественият принос има за осъществяването на този страхотен продукт е един от наши ученик Марко Лазаров. Откъде взехте пример? Ами пример взимаме винаги от миналото, от нашите предци, от нашите герои, които... Вестник е стара традиция, която много известни, за съжаление не толкова известни българи са създавали, така че макар че в момента сме в една дигитална ера и вестници са нещо, което малко са на изчезване, но повече има хора, това се продължава тази традиция. Здравейте, дами и господа! При нас е Поля Драганжова от 6-ти клас. Поля, благодаря, че се съгласи да говоря пред една и да те питам много важен въпрос. Чела ли си вестника? Да, може това, че съм чела целия. Много се радвам, но аз забелязах, че те им още в първата страница. Ти присъстваш във вестника. Какво е чувството да си част от него? Значи това за мен беше много мил жест. Но най-великото е, че вестника и аз ще станем в историята на юнашките игри. Това беше юнакинята Поля Драганжова. Благодаря ви. Ако искате подобни репортажи, последвайте канала ни в YouTube.